това видео няма да бъде свалено някъде другаде. Тук още е рано да си говорим, заети съм с по-важни неща. Неща, важни или не. Но ако не се вдигнем да говорим, нашият ред ще дойде. И то много скоро. Масово ни промиват с фалшиви новини, истината се крие. Свободата не е да мълчиш, когато виждаш злото. Свободата е да казваш истината и да изискваш закона да важи за абсолютно всички. Нужни са ред, дисциплина, работа, сила, пази семейството си. Изграждай общност, тренирай, гласувай, натискай институциите да свършат работата, която са там да свършат. Пазете България, докато още можем. Нека я пазим. Обичайте я, говорете, действайте по закона. Не заради себе си, заради децата си, заради България. Ако чакаш знакът, това е знакът. Пази България. Истината не е омраза. И до следващия път.